Здравейте, това е предаването Смяна на местата, а аз съм Даниела Серданова. В рубриката Родители и деца ще отговорим на въпросите, получени на нашата поща по темата Отношения в семейства на разделени родители. Днес на гости ми е една много любима българска певица, която е любимка не само на българските зрители, но и на тези, които са много далеч от нашата родина, навсякъде по света. Много ми е приятно да ви представя Деси Добрева, заедно с нейната племенница Вероника. Какво е това, което ви свързва, освен роднинската връзка? 100% ще започна аз като по-млада и ще кажа, че да, освен роднинската връзка, нас предимно ни свързва любовта към изкуството и така тази жар, която сцената всъщност пали у нас. А пък другото може да покаже вече Ронито. Това е и причина, може би, да трептя на едно ниво да имаме една вибрация творческа с нея, тъй като и двете сме в общи линии израснали на сцена. Аз се занимавам с танци професионално и така, творческата перспектива, може би. Работили ли сте до сега заедно? Имали ли сте общ проект двете? Значи, теоретично да, практически все още не. Но тоест, смятам, репетирате да за него, случи, сигурно. Много често обсъждаме идеи заедно и така се допитвам до нейното мнение. И много държа, след като примерно е гледала нещо, което съм направила, да ми каже какво мисли. Искам да вметна едно нещо, защото тя е много скромен човек. Ронито печелише наред всякакви медали с художествена гимнастика. Беше изключително добра художествена гимнастичка. Повече от един талант. Художествена гимнастика, определено. Танци, определено, политология. Сега с нейната политология съвсем вече. Просто смятам, че това ще е следващият президент след много прогноз. Години на България. И така, влагала съм усилия в различни насоки. Факт е, като млад човек, разбира се, все още търся пътя си и се стремя да се запозная с различни сфери, за да, нали, намеря себе си. Експериментираш с различни неща. Да. Те си възхищавам се на това, че даваш път на такова хубаво, талантливо, младо момиче. Доверяваш и се, като че ли черпиш от нейната експертиза, което понякога за нас по-големите, да кажа, е по-трудно да се доверим, нали, на по-малките, да приемем от един определен момент нататък, че и те имат своята експертиза. Нали. Те също могат да са ни от полза. Дори в някои неща се справят доста по-добре от нас. Аз точно това щях да допълня, че всъщност аз смятам, че те са много по-свежи. Първо са много по-далеч от матрицата. От общественото мнение много по-освободени са от нас. Колкото по-малки са, толкова по-чисти са. И може би най-вярната публика, която имам аз, са децата. Много се радвам, че на всички мои изяви, няма значение къде са те, в колко голяма зала или пред колко голяма публика са, винаги има деца. И тези деца са моя радар за това, което правя. Ако децата се радват, ако скачат, ако танцуват, ако дойдат и след това, знаеш ли какво правят? Идват и така пипат ми роклята, идват, пипат ми косата, така като принцеса едва ли не се обръщат към мен. Такова е нейното присъствие, да, тя е. Много ми е приятно, първо. Второ, аз виждам в тях любов. Това означава, че дори за това кратко време, което съм пяла, съм успяла по някакъв начин да ги омагьосам, да вляза в техните главици. А това е много важно. Означава, че съм на правилната посока, че давам всичко от себе си и че щом малките дечица съм омагьосала, ще мога да омагьосам и по-големите. Така, искрено ти го пожелавам, макар че не спираш да го правиш непрекъснато. Да бъде. Да бъде, да. Опитвам се да разбера, ти си модел за изключително много жени. Много жени те харесват, разбира се. Не за мъже. Много жени те харесват, много жени искат да бъдат като те, много жени ти се възхищават, очудват се да на силата ти, нали, талантът ти е очевиден, но силата, с която преодоляваш трудностите, изправяш се, тръгваш напред, не се отказваш, непрекъснато експериментираш, опитваш да правиш нови неща. Кое ти дава сили?
кое е водещото при теб? Кое ти помага? Освен любовта на близките и само да вметна, че това действително е нещо, на което аз и се възхищавам изключително много. Как тя намира вдъхновение просто без... Не е необходимо каквото и да било външно влияние, за да намери вдъхновение. Това е истинският творец, според мен. Аха, т.е. ти казваш, че творчеството е нещото, което я вади в ситуации. Аз това щях да кажа, че това е като пътеводна светлина. В смисъл такъв, аз деля, даже не ги деля, ми според мен на единствените творци са творците, които създават. Останалите са хора с дарба, с талант, но той е посредствен. Те просто използват това, което им е дадено, за техни облаги. По един или друг начин. Един иска да бъде известен, друг иска да бъде богат, трети иска нещо друго. Творците, които създават, въобще не се интересуват първо от блага. Нито от това да са известни, нито от това да са богати. Те могат с 2200. Второ, те... Не бих казала, че те градят съдбата си. Напротив, това е мисия, която им е дадена. И истинският творец, дори да не иска да се занимава с това нещо, той е толкова силно вътре в него, че той избива в един или в друг момент, рано или късно. Ако тая дарба действително е истинска и е творчески насочена, тя ще избие. Аз ти казах преди малко, преди да започне предаването, че точно в момента съм пак в една много приятна трескавост. Аз много я обичам. Когато не мога да спя, когато искам време за себе си, когато непрекъснато раждам някакви идеи. Вече съм измислила целия си следващ концерт, голям. Дай Боже, по-скоро да бъде този концерт. Не знам какво ще се случва и какви ще са времената, но творчеството няма да угасне в никакъв случай, както културата и изкуството. Ти спомена преди малко това, че истинският творец, като че ли, той е създаден да дава. И това е разликата, която ти се опита назовеш преди маничко. Да. Човек нали? Взима. Така е. Това е нещото, което отличава твореца от посредствените да, хора. Не 100, това, че той непрекъснато има нужда 300%. Да дава. Трябва да даваш от себе си и то те гложди вътре в теб. Не може да спиш, не може да ядеш. Но разкажи ми малко повече за това. Това е много интересно. Това с не можеш да спиш, не можеш да ядеш. Едва ли всички така се чувстват? Аз познавам изключителни хора и знае, че действително, ето, един от тях е, примерно, Хачо Бояджиев, лека му пръст. Нешка Робева, изключителен професионалист. Да не изборявам, аз съм имала шанса да работя наистина с някои велики творци. И няма съм благодарна как и те да за не това. Са те белязали и да не със са оставили своя отпечатък и в твоето творчество. И обясни ми при тях как е. И, ами, ето така, човек със сравнението общо взето вижда себе си. Тоест примерите, това ли е най-важното? Примерите в семейството, примера дори е много важен и личен. При положение, че имам толкова добро семейство, които са ни обградили, ние сме три деца с толкова много любов и внимание, няма как аз да бъда по-различна сега към моето дете и към всяко едно друго. С такава любов са работили работата си. Няма как и аз да бъда по-различна в това отношение. Но и разкажи най-вече... маничко за тайната, за тази сила, която имаш и която извира от теб. Ето, казвам ти, например, моята майка е изключителен човек. Това е, няма такъв дух. Аз не съм срещнала в живота си, поне този, който в момента живее, друг човек с такъв дух. Защото тя е инвалид, с изключителни болки, които са ежесекундни. Не познавам жив човек до себе си, друг, който може да изтърпи това нещо. И той да не си е заминал че... така. Просто невероятни болки. И тази жена продължава да се грижи за нас, въпреки че не може да ходи. Все пак, колкото може, на местенце дори, реже, прави нещо, да сготви, да ни обгрижи, винаги знае кога, къде, защо сме, винаги ни дава сила, кураж, много ни е помагала през годините, давала ни е насока, което е много важно. Значи, смятам, че истинският родител подпомага детето си, не го бута. Има много голяма разлика. Стои като подкрепа, която точно във всеки така, един момент гръб, може да бъде потърсен. Който дава идеи. Пробвай това, пробвай това. Просто не се налага, като че дава ли казваш. Дава лека идея, насока. Както и добрия учител. Да оцели баланса, нали, в който да не е... Да, и при положение, че имам такъв пример пред себе си. Как мога аз да си позволя да седна да рева за нещо? Или да се тюхкам и да хленча и да се глезя?
Коя съм аз, какво си казваш? Какво си казваш в такъв момент? Как се събираш? Понякога, може би пък, не ти ли се е случвало толкова да е трудно това, което правиш, че да ти идва да те казва да... Случвало се много пъти, да. Се дръпнеш назад, да кажеш това не мога. Аз съм пяла с 40 градуса. Да кажа, въобще не мога. Не, в никакъв случай. Не. Какво прави, когато ѝ е трудно? Как изглежда? Тихо, внимавай какво ще кажеш. Шегувам се. Бори се, но някак много обрано. Смисъл такъв, не смятам, че нейната вътрешна борба по някакъв начин обременява хората около нея. Някак успява да... Значи, а прехвърли ли го тя понякога? Да избухна, като... примерно нещо, което е на момента, смисъл, това е дребна причина. Ако случайно нещо сериозно има вече, тогава просто се стягам се. Много. Заставам и си казвам, сега трябва да мисля. Сега трябва да намеря резултат в... Просто трябва да намеря решение на тази ситуация. И сядам и мисля, гоня всички, ако има около мен хора, сядам, концентрирам се и измислям решението и това е. А случвало ли се понякога това изискване, което имаш към себе си, което на моменти може да изглежда много жестоко дори? Да. Да не си позволяваш да си дадеш почивка или да покажеш слабост. Случвало ли се това изискване и към другите да го отправяш? Случвало се, защото... За добро или за лошо, така съм се родила, такъв човек съм. Аз съм с много силен характер. Едно време много ме така базикаха, една хубава думичка, жаргонна. Понеже изглежда много крехка и слабичка, аз съм си такава. Обаче има много сериозни рога, които пробиват всичко. Всичко. За мен няма спирка. В смисъл, когато аз искам да постигна нещо, аз го постигам, ако ще да падне тавана. И понеже съм такъв човек, много често изисквам и от хората около себе си да са такива. Затова не е лесно да живееш с Творец в никакъв случай. Защото той по цяла нощ прави нещо, пречи на другите да спят. В моя случай е така. Какво правиш през нощта? Разкажи ми, какво се случва в тези нощи толкова творчески, които... Тъмън легна и то ето легнала съм се с моята щерка. Тя тъмън така се пренесе в хубавото царство на сънищата. И аз скокна, нещо ми идва на акъла. Отивам, вземам телефона и почвам сега. Тук, еди, къде си, на коя песен? Нещо се записва, мала бала. И тя се събужда, естествено. Нали, с което лягам си пак, тя пак леко се пренася, аз пак скачам нещо, друга идея ми е дошла сега. И много често се случва, да, аз търся места уединени в туалетната, банята, в килера, под юргана някой път, само и само да не събудят другите в къщи. Много често се е случвало, свиря, аз имам много инструменти в къщи. И съм много благодарна на моите съседи, които ме изтърпяват, защото това си е все пак... Не е много допустимо и предполагам, че не винаги им е много приятно, обаче това е положението. Това е ето тая дарба, която не мога да я спра отвътре. Трябва да излезе някъде, да избие. Творя. По какъв начин живота ти се промени след появата на твоята дъщеричка? Направо се обърна с главата надолу, както се казва. И смятам, че на всяка жена живота и се преобръща след като роди. Това не е точно така при мъжете, затова да не си вземат много заслуги. Тук екипа е почти изцяло мъжки. И имаше един виц. Детето пита, мамо, къде е кашкавала? Мамо, къде са ми дрехите? Мамо, колко часа съм на урок? Мамо, къде е това? Мамо, защо? Мамо. Обръща се към таткото. Тате, къде е мама? Това е положението. Да. Ами на мен ми е малко по-трудно. При мен нещата по-скоро се случват... По-скоро те ме избират, отколкото избора, който аз правя е да се стремя да уча, да се развивам, да не спирам да го правя, но... Приятно ти е. Някак, например, това, което ми се случило, заниманието ми с танците и въобще да се превърне в моя професия, разбира се, нали, е било стъпка по стъпка първо през спорта, като хоби, нали, станците и така нататък, но то си ме избора. Стоял ли е някога пред теб избора, дали да останеш в България, дали да отидеш в чужбина? В интерес на истината не. Винаги си знаела, че искаш тук да... Аз винаги съм знаела, че искам да живея в България. И да се развиваш и да живееш в България. Със сигурност, да. Много хубаво да го чуеш. Не съм имала абсолютно никакво колебание. Млад човек. Ми смятам, че тук има достатъчно... При всички възможности други, които има. Достатъчно потенциал и възможности да се развиваш, независимо в каква сфера. Виждам перспектива във всяка една сфера. Настоящата ситуация единствено е нещо, което разколебава всички ни.
Но... Кое в настоящата ситуация те кара да се чувстваш ти лично? Ами директно така ще ви го кажа. Смятам, че цялата история с тази, нали, неприятна, разбира се, тежка пандемията ситуация за света, пандемията има предвид, абсолютно заличи нашия бранш. В момента професионалните танцьори нямат никаква работа и не виждам перспектива. Инициативата идва от нас. Много ми харесва това. Не се опитва да хвърли вината на някой друг, търси да, всеки причината в себе си. Търси причината в себе си и един човек върви напред, ако е достатъчно обективен. Поне това е, което за скромния си... Адаптивен, исках да кажа. Което за скромния си опит съм видяла. И разбира се, че и ние можем да се адаптираме към ситуацията и да кажем да правим концерти да онлайн. Да търсите нови неща, може би, нови начини дигитал, за изява. Да. Понякога реалността нахлува толкова силно, толкова така крещящо с взлом и ни сварва неподготвени. За там, много както неща. Каза Ронито, ако човек е адаптивен, намира изход. А ако не е, какво правим? Но някак... Остава на дъното. Това е, остава един от всички на равното. А страшно ли е това да остане един от всички на равното? Най-страшното нещо е човек да се сблъска с рутината. Затова никога не стои на едно място. Това ли е най-големият ти страх? Дори вкъщи апартамента ми непрекъснато търпи промени. А, така. Нещо се случва, променят се. Рутината ли е нещото, което най-много те плаши? Не, страхът е най-мощното оръжие на света, затова аз не чувствам страх. Страха се бори с всичко. Това, от което ме е било страх, аз съм го преборила. Много отдавна. Кое е най-големият страх, който си преборила? Защото ти си модел за много хора, наистина. И е много важно да можеш да... Човек се страхува най-много от това да бъде... Всъщност, какво означава страх? Непознатото. Това е, човек го е страх, защото непознато среща, сблъсква се, не знае какво ще бъде. Аз медитирам много често и съм си казвала много пъти, добре, ако се разболея от това, какво бих направила, как бих реагирала, какво бих направила, за да не се разболея, защото човек много пъти се разболява сам, да не каже почти винаги, от това, което мисли, мислите най-вече мислите. Тези, разболяват, които ни разболяват, човек. Да. А и някои действия, разбира се. Когато върви силно против себе си, еми той е неминуемо. Нали, деца вика, създателя му праща една болест, че баре му дойде акъла. Чакай, ти като че ли казваш нещо много важно сега, че ако човек по някакъв начин се чувства отклонен от пътя си, от призванието си, е много възможно да се разболее. Да, много често и това се случва. Така, но че... какво те кара да вече толкова навътре, толкова да се задълбочаваш, толкова да мислиш за тези неща? Ами самоусъвършенстването. Кога се случва самоусъвършенстването или... Човек трябва духовно да се развива. Ако не е духовен, за какво е на този свят? Значи, любовта е единственото нещо, което различава хората от всичко останало. По какъв начин даваш твоята любов на твоята дъщеричка и на племенницата си и на близките хора? Как им по я показваш? По всякакъв начин, по който мога. С това, което правя. И много пъти казвам даже на дъщеря ми, не слушай думите. Телата са важни. Точно, гледай да какво кажа, прави човек. Много е просто по такъв начин, че да я усетим. Това е. Така е. Усещате я? Да, със сигурност. Добре, де. Стани мъничко. Какво прави тя, когато е... тежко, когато просто няма как при всичките тези ангажименти, които имаш и ако си перфекциониста, който е тя, да не ти е трудно. Някога на моменти може би да си в състояние да прегориш, защото това е много, много тежко и отговорно. Непрекъснато да си на ниво. Непрекъснато да си в когато съм перфектна. В такива ситуации, за да не ги нагнетявам. Така е, всички прегаряме. Както аз казах, стреми се да не обременява никого. Какво прави? Затваря се? Затваря се. Докато премине бурята. И в интерес на истината това никак не е лошо състояние, тъй като според мен точно тогава се раждат много първо, нали? Аз също мисля, че много творчески... идеи се раждат в нечие страдание. Кога ти е било най-трудно? Имало е много трудни моменти. Имало е моменти, в които съм била, примерно, 40 градуса, болна, свръх зле. Не мога да стана от леглото. Обаче имам ангажимент, платен, предплатен, подписан и моето съзнание е дълга, който знам, че нося. Така съм възпитана.
ми казва, не, Десислава, ти трябва да станеш и да отдадеш дължимото на тези хора, които те очакват. Не толкова заради това, че имам подписан договор. Да, всичко се случва, разбира се, парите се връщат и така нататък. Но хората, които искат да ме видят, които ме очакват, какво правят те? Аз съм ги разочаровала. Аз нямам право да кажа не. Добре, случвало се, може да се докараш до ръба на тотално изтощение. Докарвала съм се. Имах в една нощ, новогодишна, преди много години, 5 ангажимента, едно след друго. И точно тогава, ето така, някакъв грип ми беше хванал. Беше много така тежък месец декември, с много ангажименти и аз наистина не мога да си почина. И точно нова година, просто зле. И обаче казвам, не, ставам и тръгвам. И се гримирах, не можех да ходя. Буквално, повръщаше ми се много зле, вия ми се свят. Придържат ме до сцената. Буквално не зная нито как се казвам, нито къде се намирам. Обаче излизам на сцената и просто някакво чудо се случва. Чудо, някакъв адреналин, нещо се случва. И тези, които бяха до мен, седят и гледат и казват, какво стана, какво ти стана изведнъж, ти стана друг човек. От една баба, нали, която не можеше да върви, излезе, но момиче така, свършва ангажимента, прибирам се от сцената и пак грохвам. И така 5 ангажимента, 3 от които бяха навънка, беше минус 20 градуса. Да, обаче аз вече в един момент просто толкова се вживях в ролята, че аз трябва да изкарам тая вечер, дето се вика хората. И то много хора имаше, нова година посрещат, радват се, викат. Няма как, събличам се по една къса рокличка. Студ страшен, обаче на мен ми е топло. И да ти кажа, накрая вече на петото участие, просто сякаш се чувствах перфектно. Толкова някак си бях внушила, че аз съм абсолютно здрава, мога да се справя с всичко, глас ми дойде, всичко мина прекрасно. И след като се прибрах, се тръшнах за едни 10 дена, в които просто не знаех къде се намирам. Това е пълно изтощение. Какво би станало, каква е картинката в ума ти, какво би станало, ако трябва да откажеш? Как би изглеждало това, ако просто някакъв ангажимент, поради някаква причина, не може да се осъществи? Тук ми се е случвало само един път да не мога да отида на ангажимент. И то аз тръгнах. Аз бях на системи. Тръгнах сега да карам. На системи. Да. На системи. Ама съм излизала много пъти така. На система съм. Излизам на предаване, водя предаването, пея, нещо се случва и пак се прибирам пак на системи. Но това беше друго. На системи съм вкъщи и съм при майка ми, баща ми във Варна. И казвам, не, тръгвам и начувам горе обаче и карам кола. Ако не бях карала кола, щях да се справя с ситуацията, просто защото щях да си самовнуша. Но понеже карах кола и това е, де да знам, друг вид концентриране, умора, може би, то беше и зима, студено, тъмно, сняг вали, не знам какво се случва. И в един момент просто на магистралата стоя и мържелея ми се, аз не виждам вече. И ми е лошо, и спирам колата и казвам, не мога. Просто не мога да се справя. От агенцията ми се звънят и казват, ти си луда, как можеш да тръгнеш? Дали не беше на системи? Аз казвам, тръгнах, обаче просто до тук стигнах. Не можах да стигна. И това е единственото участие, което се обадих, извиних се и след това го направихме пак. Защото така се чувствах длъжна. Значи все пак не се е сринал света. Не, разбира се. Продължил е да съществува. Естествено. Винаги е така. Аз казах, когато една вратичка се затвори, друга се отваря. Имала ли си опит, като мъничка, може би, с някаква ситуация, в която се е случил някакъв, да кажа, провал, нещо да се е провалило, някакво участие или нещо? Мислила ли си за това? Откъде идва това притеснение толкова в никакъв случай? Не е притеснение, случай? Не го бъркай. Това е чувство на дълг. Дълг. Не се притеснявам. Аз знае, че живота продължава и за много други ситуации, в които, примерно, някои хора ще фърлят топа с извинение, нали, толкова са притеснителни, аз казвам, голяма работа! Особено като видя някои майки, дано да не ми се сърдят от вашия екран, обаче облекли едни бебета, малки деца, очевидно ще ходят да се въргалят в кълта, пясъчника, листата, с едни изключителни финтифлюшести рокли и не се цапа, и не се... Той е дете, то трябва да се нацапа, остави. И какво като се нацапа? Голяма работа. Или щупи ми маникюра и вече край. Едно крещение, едно чудо. За какво? Това са
толкова дребни, ма глупости, абсолютни глупости. Но това с дълга, което казваш, е много интересно. Да, затова ти казах, че не е притеснение, е чувство на дълг. Аз искам да зарадвам хората. Аз съм длъжна да го направя. Няма значение дълг, какво чувствам. Усещането като че ли е, че дължиш. Нали? Ами... Дългът е свързано с това, че нещо дължиш. Дължа, защото публиката е тази, която ме е направила, би, тази, която получила, съм. Защото имаш усещането, разбира че си получила с това. Разбира се, ако не дойде публиката на моите концерти, да, на кого ще пея? Разбира се, че аз се прекланям, аз съм длъжна, винаги съм била и ще бъда изцяло и само на публиката. Ако няма публика, какво ще правя? Не само аз, всеки един творец, всеки един артист, той има нужда от своята публика. Но много като че ли високо слагаш летвата и става, мисля, като че ли трудно достижимо. Не знам, изглежда, започва да изглежда като че ли леко плашещо. Ако... Но трябва да има някой, ако... който да поставя висока летва. Иначе... Така е, всичко съгласна се случва съм. На ниско, на ниско, на ниско. Съгласна ниво. Съм, но малко като те слушам, усещането е, че се отнасяш към себе си като към една кола, която се движи по една магистрала и ако нещо се развали, ти спираш, дигаш капака, виждаш, че нещо не работи или пък гумата е спукана, наритваш я, пускаш не, капака и влизаш вътре за себе си. И продължаваш. Но не как в този ти казва, как смисъл. Ти казва, как разчиташ сигналите на умора, на... Ти ги неглижираш по това, което ми разказваш тотално. Не, не е точно така. Сега ще ти обясня. Грижа се много за себе си, но не в смисъла, в който всяка една жена разбира. Тоест козметично. Не фасадна грижа. Да. Аз като отида на фризьор, откачам. И това го знаят всички мои близки. Ти ходиш ли изобщо на фризьор? Да, много рядко, защото не изтърпявам 3 часа да стоя без работа и така на едно място залостена. Може би за това Господ ти е дал такава коса. Сигурно да, защото да можеш да си вършиш другите работи. Прически и други работи. Гримира се много бързо, за разлика от много други мои колежки, приятелки и така нататък. Та не обръщам толкова голямо внимание на това. Знае как да изглеждам добре. Но със сигурност в живота, който ме познава и ме вижда, аз съм винаги по анцунг, винаги с клин, винаги спортно облечена, с маратонки. Всеки ден, когато се движа някъде, една част от пътя, който минам, го бягам. Затова съм винаги с маратонки. Няма значение дали съм с раница, с дете, с нещо, значи задължително трябва да има бягане. Категорично мога да потвърдя, да, че суетата при нея не се проявява по този начин, стремеш към визуално. А при теб как е? С суетата как стоят нещата? По-скоро за нея исках да кажа, да допълня нещо, че прави ми впечатление поради контакта ми с хора на различни възрасти, покрай работа и прочее, и прочее, че много малко хора оценяват по начина, по който тя го прави, и затова ми е пример, че отношението ти към околните действително означава да се грижиш за себе си. Енергийно да човек си чист. Точно така, че енергията, която, с която ги озаряваш, така да се каже, точно да бъде... Точно така, а не да отидеш при някой да му навикаш едно хубаво, то какво е виновен човека? Че ти си крив или че си станал с краката нагоре или че нещо друго се е случило. Много ние сме и огледала. Много така да се каже отношението ти към близките ти. Много интересно и към хората, към публиката. Пак казвам, има много случаи, в които, нали, нещо, примерно, и това винаги се случват някакви дребни неща, примерно. Ай, сега това е, еди какво стоя нова, защото аз съм човек, който е експанзивен. Личи си, който ме е гледал на сцената. Да, емоционален. Хала, емоционален, ти си една хала на сцената. Да. Но това е за много кратко време и в продължение на така годините работа се научих да бъда много търпелива, защото аз никак не съм, по принцип. Не това обичам... ли е нещото, което така те предизвиква? Да, голямо предизвикателство е. Не обичам мързела в другите, защото аз изобщо не съм мързелива. Ти като че ли ходиш и ги поощипваш, да, и предизвикваш, винаги, нали? И постоянно. Така, посритваш, както ми разказа, да, преди малко. Така е, се побутвам нещо. Може би по това приличам малко на майка ми, която така нас леко така се ни побутва, нали? Но не го прави с лошо и не е така нахално да пречи. Тя побутва там, където трябва, като всеки родител и педагог. Как разбираш обаче къде трябва? След години. А, така, само години, с опита и с времето, да, започваш е да си даваш сметка. Да. И просто... Не, не, имах предвид. Ти как разбираш, когато трябва да потупаш някой или да подбутнеш? Не знам дали е правилно. Ще така видя го виждаш на момента. Но виждам, че
да излееш гнева си върху някой не е правилно. Трябва да намериш подход към него. Ако се наложи да го сриташ, да го сриташ по правилния начин, и ми се е случвало с някои колеги да работя, то с много колеги сме работили, но съм се опитала да намеря подхода към всеки. Ядосам се на това, че този човек е много талантлив. Може би той сам не го осъзнава, но не дава 100% от себе си. Но отношението в този момент не проявява отношение. Някоя кинта да направим. Ма не всичко е до кинтата. Тя кинтата ще дойде така или иначе. Ако ти даваш всичко от себе си, ако правиш това, което наистина искаш и което ври в тебе. И когато с извинение, нали, много жаргон използваме в този разговор, но той е по-личен, действително така се е случило, че малко съм се поскарала, малко съм сритала някой, той се ядосва също. Защото иска да ми се докаже. Т.е. да не се обида. Не така. Не ти се обижда. Аз съм такъв. Аз съм много голям талант. Добре, докажи ми, че си той талант. И той тогава прави нещо блестящо. Уникално. За един път го прави. От едно изсиране. Раз, прас. Казвам, ето, това вече си ти. Ето, това е човек. Да. В този смисъл егото не винаги играе лоша шега. Какво е добре да знаем в ситуация на разделени родители? Много важно в такава ситуация да се говори с децата и да им се обясни, че те нямат абсолютно никаква вина. Защото колкото и за големите да е ясно, че децата нямат вина и много често пропускат този разговор, смятайки го може би за безсмислен, това е голяма грешка. Трябва винаги да си даваме сметка, че децата винаги изпитват чувство за вина, винаги смятат, че те по някакъв начин са виновни и ако може в откровен приятелски разговор да ги освободим от тази вина. Как трябва да се отнасят разделените родители един към друг, за да не травмират децата? Добре е, ако родителите са в състояние да не забравят, че преди да станат родители са били хора, които са се обичали или най-малкото са били приятели и са били хора, които са могли да разчитат един на друг. В момента, в който се е стигнал до ситуация на раздяла, най-вероятно тези хора наистина са разбрали, че няма как да продължат да живеят заедно или се е случило нещо, което е непростимо или просто са успяли с течение на времето да си дадат сметка, че не са един за друг. Това обаче не ги оправдава и това не ги освобождава от отговорността да се държат един с друг като зрели хора и хора, които трябва да са наясно, че всеки един от тях е част от същността на детето си, че детето им е следствие на тяхната любов и всяко едно дете в ситуация, в която усети, че единият родител мрази другия или единият родител злослови срещу другия. Детето е склонно да поема тази вина на другия родител, на обвиненият родител. И това, че то не се отказва от него и продължава да го обича, в много от случаите кара децата да се чувстват по някакъв начин предали родителят, който изисква като че ли от тях другият родител да бъде мразен. В името на това да се чувстват добре децата им, тези хора би трябвало да останат в добра здравословна връзка. За какво трябва да внимаваме, ако имаме деца от различни бракове? Когато имаме деца от различни бракове, е добре да си даваме сметка за сложните чувства, които изпитват децата не само по отношение на новия ни партньор, но и по отношение на техните братя и сестри, които са се появили в последствие. Освен сиблинговите конфликти, т.е. конфликти на ревност и съревнования между децата, които се случват в нормални, неразделени семейства, тези конфликти се случват естествено и при деца от различни бракове. Трябва да знаем как да говорим за сложните чувства, които изпитват децата. Трябва да можем да опишем дори на езика на зависта чувствата, които изпитват. Трябва да си даваме сметка, че по начина по който детето от първия брак може да завиди на детето от втория, за това, че може да има отсъстващия родител по-дълго време за себе си, че то се прибира при него, че живее с него, че може да разчита винаги на него. Неминуемо е да се появи някакъв вид завист. И ако тя не е изговорена и не е преработена от родителите, ако детето не е било уверено
в това, че родителят, който изляза от семейството, продължава да го обича по абсолютно същия начин, носи го в сърцето си по абсолютно същия начин, то винаги може да се свърже с него, може да потърси контакт с него и винаги този родител ще бъде на разположение. Ако този разговор не се е състоял, ако детето не е уверено в това, то ще страда. Също така трябва да си даваме сметка, че второто дете е възможно да изпитва същата завист или някакви други негативни чувства по отношение на първото дете, защото то расте с една тайна около това какво е това, което се е случило с неговият родител. Много често няма отговорите за това, знае, че има братче или сестриче от друга връзка, но няма информация за нея. Много често те имат интерес към майката или бащата на детето, съответно от предишния брак, когато те не познават, обаче такъв достъп до него те нямат и дори много често, когато зададе някакъв въпрос, му се отговаря, хайде, много питаш. От друга страна пък трябва да си даваме сметка, че децата от втория брак много често също изпитват интерес, понякога дори негативни чувства, включително и завист към децата от първия брак, защото те интуитивно, дори понякога много често и съвсем неосъзнато усещат, че вниманието на техния родител, който има дете от предишен брак, не е 100% към тях. Те чувстват това раздвоение, но то не е признато, то не е изговорено. Така че е много важно да си даваме сметка за тези сложни чувства, които изпитват децата и разбира се да говорим за тях. Да им дадем правото да съществуват, да им помогнем да ги назоват, да излязат от тях, за да не ги тормозят и да не ги разрушават и да не довеждат по-нататък до емоционални проблеми при децата. Как трябва да се държим, ако партньорът ни има дете от предишен брак? Човекът, с когото сме избрали да живеем или сме създали семейство, е много възможно да не е преживял загубата на предишното си семейство. Включително на партньорът си и дори на идеята за това, че достатъчно дълго време той е градил семейство с него. Това, за което трябва да си дават сметка партньорите, е, че може да има бивши партньори на сегашната ни половинка, но няма бивши деца. И всеки един опит да откъснем половинката ни от отношенията с бившата съпруга или съпруг под претекст, че се чувстваме заплашени, застрашени по някакъв начин и сме започнали да създаваме на друго място семейство, казваме, че каквото било, било, че нас това не ни интересува. Винаги трябва да сме наясно, че човекът, с когото сме избрали да живеем, много вероятно живее с едно много сериозно чувство за вина. То, разбира се, може да бъде признато, но много често не е. И това би могло да доведе до отношения към вторите, следващите деца, които се появяват във втория брак. Защото в такава ситуация, в която негласно сме изисквали от партньора ни някакси като че ли да се откаже от предишното семейство, да се откаже от децата си, в тази ситуация ние не си даваме сметка, че той, живеейки достатъчно дълго с тази вина, в един момент е възможно да се отчужди от второто си дете, защото би се чувствал, че всеки път, когато прави нещо за второто дете, той всъщност предава първото. А ти какво щеше да правиш, ако нямаше твоя талант? Мислила ли си? Не. От малка съм като конска паци в това отношение. Въпреки, че в много други сфери съм се развивала с или без така желание. Мисля, че има много други дарби, както по принцип смятам, че всеки един човек е дошъл на тая земя с различни възможности. Въпросът е да си ги намери. Но музиката за мен е нещо, което ме води напред. Винаги ме е водило и ще ме води. Аз не мога да живея без музика. Моя реален живот се случва на сцената. Всичко това, което върви... Тоест обратното, съпътстващо... Да, това е нещо, което минава, заминава, не го помня. Изобщо. Не е важно за мен. Днеска съм срещнала един, втори, трети, пети. Затова много често, когато вървя по улицата, особено като бях малка в училище, не забелязвам човека на среща. И който не ме познава, си мисли, о, тази е много надута. Но който ме познава, знае, че аз съм някъде. Някъде съм се отнесла, мисля някакво произведение, свиря, на ум свиря. И въобще не го виждам, защото мисля за някакви свои неща. И ми се обаждат първи. Деска,
О, здравей, как си? Не се ли случвало да те ревнуват обаче от тази твоя посветеност, толкова голяма ангажираност с творчеството, с работата? Много даже. Това е неизбежно. Особено мъжете. Най-много. Не могат да възприемат това, че много е трудно да живееш с човек на изкуството. Аз го казвам за пореден път. Много е трудно да го изтърпиш. Много е трудно да бъдеш на неговото ниво. Той иска се постоянно да се развива. Винаги търси нови върхове. Ако не е в едно нещо, ще е в друго. Нали, че тази твоя голяма необходимост да даваш, да се раздаваш, да даряваш, нали, тази щедрост. И сега като казваш, че обикновено човека, който живее с творец, пък се чувства, може би по някакъв начин... Той първо се чувства застрашен. Когато не е сигурен в себе си, значи защото това е един популярен човек, който... А другото е, че каза, като че ли, така доколкото те схванах, че се чувства неполучил, може би, недостатъчно, отколкото има нужда, или, значи, или да те дели, може би, с някой... Казвам, че той трябва да се чувства сигурен в себе си. Да, ако той е сигурен, ако е наистина гръб, какъвто всеки един човек от нас търси, нали? Няма значение дали е мъж или жена, той няма да се притеснява. Нито от това колко получавам аз, примерно, като артист, нито от това дали излизам на сцената и публиката прави уа, нито от всички прегръдки, които получавам от мъже и жени и така нататък, нито от времето, което давам от себе си за изкуството. Нито от това, че, примерно, вечер ставам 50 пъти, за да изтананикам нещо на телефона или да изсвиря. Но самата ти казваш, че сигурно е трудно, нали? Много е трудно. Да си до такъв човек. Аз не бих могла да живея с човек като себе си. Не бих могла, защото той трябва да е 500 пъти по-отдаден на мен, отколкото аз на изкуството. Това е положението. Тоест, като че ли казваш, че някой трябва да бъде сътворец с теб в твоето творчество, като сянка. Може би. Човека, да, който сянка, живее до човек на изкуството, е негова сянка, буквално. Може би той трябва да бъде фен номер едно в твоята ситуация. Трябва да бъде най-големия фен и по никакъв начин да не приятел. Се... Да, със сигурност. Човек, поддръжник, гръб, по който знае, че... По никакъв начин обаче да не се съревновава с теб и с твоя талант, нали? Защото вие очевидно живеете тримата. Ти, възлюбения и твоя талант. Вие сте в тройка. Има това, нещо такова. Това да, е някой, който трябва да, да бъде склонен да понесе да има трети човек буквално, в спалнята. Да, буквално, нали? Така е. Защото както много... Всеки един творец много дава, но творчеството и много взима. Взима му от личния живот, взима му от... много усещания вътрешни. Ако той не може да се пребори с това, се случват лоши неща. Почва да взима наркотици, алкохол, па цигари, па лоши компании, па и така нататък. Да не говорим, нали, за тия неща. Славата е опасно нещо. Как един мъж може да остане до толкова силна жена, до толкова символна жена? Като е по-силен от нея. Като може да бъде нейното рамо. Защото, и не говоря тук за мъж и жена въобще. Колко рамо трябва да имаш, за да подпреш толкова голям талант, се опитвам да разбера. Е толкова горе-долу. За една глава е толкова. Твоят талант ти извира, той пулсира, нали? Той е толкова силен, че изглежда като трудно да го удържиш. Не, това няма никакво значение. Таланта на човек, според мен, се измерва с стъпките, които е оставил след себе си. Тоест, след много години, ако продължава да съществува името Деси Добрева и хората харесват това, което съм направила, значи съм дала нещо от себе си. Тоест, оставила съм някаква следа. Появява ми се картина с игра на дама, в която, нали, хвърляш камъчето напред и трябва да скочиш. Не знам защо така тази асоциация ми хрумна, защото... И те са винаги били това, което ме тегли напред. Дори в училище беше така. Аз имах изключително добър клас. Винаги сме се съревновавали в училище, но... с много добро състезание. Не с лошо да се завиждаме, а напротив, кой знае повече, кой ще даде повече от себе си. Когато сме имали концерти, аз си спомням като малка, примерно 10-ти клас, се явявам на конкурса във Варна. Откритие. Първите 10 реда в театъра във Варна, операта голямата, бяха само моите съученици и приятели. И тук вероятно голяма роля имат преподавателите. Разбира се. В това много голяма... роля имат наистина родителите. Защото те са първите хора, голям, които трябва да въведат едно дете в света. Домашното възпитание е много важно. Да и след научиш това, как да живее, училищната среда. Какво да изисква, какво да се опитва да постигне или да не постига със себе си. Така е. Защото
включително и това да се обича и да се цени и понякога да му е мъчно за него си. Да му става понякога мъчничко, нали, да се обича, както обичаме да казваме. Така е, така е. Ние си спомняме с любов и с доброта за нашето детство, за учителите. Кой е най-яркият ти спомен в детството? Ами, много спомени имам. Моят дядо е роден на 23 декември. Точно преди Бъдни вечер. И почина на 23 декември. Според мен знаково. Какъв знак виждаш в това? Според мен не му обръщахме достатъчно внимание. Аз така си мисля сега след много години. Баба ми вече беше починала. Тя много рано се замина. Ние живеехме заедно тогава. И аз имах концерт. В църквата. За Бъдни вечер, за Коледа. С една моя съученичка, Красимира Джанова, се казва, на флейта. И аз не можах да усетя смъртта на дядо си, защото трябваше да се подготвя за концерта. И това много ми помогна. Аз излях всичко, което имах, аз не се разплаках. Аз бях толкова съсредоточена, че за мен нямаше друго нещо, освен сцената и концерта. Аз казах, аз трябва да мина този концерт. Публиката е по-важна. А това не е ли по някакъв начин? Бях много малка. Изместена тази тъга. Тя някъде... Не, не е изместена. Някъде, ако не е... Ще ти обясня защо. Изтъгувана, тя стои някъде, може не, би. Първо, това е много ранно осъзнаване, защото бях много малка. И второто, което е, аз се научих как да центрирам и да влагам това, което се случва, било то хубаво, лошо, тъжно, весело, в това, което правя. Да, имам то проблеми появление в личния живот. Това разбира нещо не го интересува човека от среща, който ме слуша. Аз ще вложа цялата моя мъка, която усещам и страдание, в песента, която ще изпея. Така ще я изпея, че ще разплача човека от среща си. Но ще го разчувствам, ще го накарам да излезе извън работата си, извън колегите си, извън проблемите си, извън децата си, извън матрицата, извън обществото. Да влезе в своя облак на чувството. Много е хубаво всичко това, което описваш. Възхищавам ти се как успяваш да го правиш. Затова, и откъде наистина намира тази вървя сила. Напред. Не че няма трудни моменти, има трудни моменти, но човек трябва да ги преодолява. Какво правиш с когато детето ти е в труден момент? Защото тогава вече не можеш да изискаш от него така както изискваш от себе си. Нали? Винаги сме по-склонни на децата си да простим нещо. Да, не по-скоро аз се стягам. Аз се стягам изключително тогава вече свръх контрол. Намирам изход от ситуацията, каквато и да е тя, и решавам в полза на детето винаги. Ако ви помоля да си размените местата мислено, как би изглеждало? Как би изглеждало? Да кажем по друг начин. Ако ти, Деси, можеш да се погледнеш през очите на Рони, какво мислиш, какво би видяла? Ами, сигурно първо си помисля, че съм едно куко. А, сега пък куко. Да. Мисля си, че пред очите на много други хора съм едно куко, защото си позволявам неща, които обществото общо взето така с лесна ръка заклеймява или казва, това не е позволено. Защо? Кой е казал, че не е позволено? Защото някой някога е решил и е казал, че не е позволено. Че изглежда, че не е позволено да си добър човек, да правиш добро, да сееш добро и да твориш. Това не би трябвало. Това казах в очите на някои хора. После, може би съм малко експанзивна в очите на... Ронито е много спокоен човек, нали? Ако аз се погледна от нейна гледна точка, аз много приказвам. Много емоционална съм, нали. Това би било, може би, странно за човек като нея, защото тя е спокойна, тя е много наблюдателна. И тя наблюдава и преценява, примерно, това да, това не, това да, това не. Рони, ти така ли я виждаш, както тя си мисли, че я виждаш? Бих казала, че напълно я разбирам. Разбира, защо тя означава... мисли, че ти я виждаш така. Да, нали казах, че е родена за политик. Означава, тя винаги че... знае какво да каже. До много голяма степен се припокриват вижданията ни със сигурност. Начина, по който го изразяваме, самата експресия, да, различна е, но факта, че аз толкова чувствам, че я разбирам и мога да я слушам с часове,
спре и не е изключително да магнетична. Означава, да. Не само поради магнетизма и поради това, че намирам много мъдра, много сериозна близост между моята душевност и нейната, въпреки начина по който го изразяваме да е различен, наистина. Смятам, че доста си приличаме вътрешно. И има много какво да науча от нея. Дано с добрите черти да си приличаме, а не с рогата. Но и рогата, рогата също са ценни. И смятам, че са ценни и за околните, може би повече, отколкото за теб. Вие сте борци. Близките ми могат най-точно да кажат, деца казва, какво им харесва и какво не им харесва, но в крайна сметка ние сме човешки същества. Аз мисля, че това е предимството пред роботите, които и машините. Рони, а ти ако можеш да се видиш през нейните очи, как би се видяла? Какво би видяла? Как мислиш? Как те вижда тя? Те са толкова дълбоки и сини, че може да се оглеждаме дълго. Смятам, че чувствам подкрепа и доверие. И смятам, че се основава точно на описаното преди малко. Тоест, ти смяташ, че тя вижда, че може да има доверие на теб? Какво вижда, когато тя те погледне? Да видиш сега, лесно ли? Ами не е лесно. Не е лесно? В никакъв случай не е лесно. Кое го прави трудно? Оценката сам да оцениш. Точно така, да. Въпросът не е как само оценяваш себе си, как мислиш, че близкият човек те оценява. Това е също нещо. Да, как той те оценява. Понякога оценките може да не съвпадат. Тази, която ние имаме за себе си и тази, която смятаме, че другите имат за нас. Важно е близкият човек как те оценява. За мен определено е важно. И за това ми е малко трудно да... Има и нещо друго, че много пъти ние си мислим, че някой ни оценява по определен начин, пък то това си е нашата собствена оценка. Това, за което аз по-скоро разсъждавам е как мога да допринеса за това близките ми да се чувстват добре. Оценката им, разбира се, не винаги е обективна, но за мен е изключително важна. Не, по-скоро е някаква лична черта според мен и по-скоро с това си може би приличаме и се допълваме, защото както ти казах... За това сте си избрали да... Да, не обичам хора около себе си, които са слаби характери, признавам си го. Може би това е някаква слабост моя, обаче просто не търпя глезливци. Въобще, като че ли казва, че слабостта ти е това, че се плашиш от слабостта? Не се плаша, не я понасям. Просто не я понасям. Когато някой седне да ми се оплаква за някакви, ама толкова дребни неща, просто ми иде с извинение пак от вашия ефир да му лепна един шамар. Много съжалявам, че никой до сега не ме е поканял на един кастинг, където ролята изисква да се лепят шамари, защото съм много добра. Убедена съм, че такива шамари ще лепна, че просто ще бъда най-добрата в това. Това е много интересно. Всеки ти приписва, нали, понеже видът ти наистина е като на ангел, и всеки ти приписва, като че ли ти освен, че ти вменява, има и изискване да си добра. И ти, когато си и ти добра, и се натрупва една добрина. Нали, пък в същото време е едно дяволче вътре. Не, такова, но просто всеки човек има и някаква, нали, лошотика вътре в себе си. Иначе няма, обаче, да си хора. Няма кой да чувърка така отвътре. Да дава сили от време на време. Да. Аз ви благодаря за този изключително искрен и смислен разговор. Ние благодарим за това, че ни е приюти в това хубаво топло студио. Първо, второ, за доброто отношение, защото това също е много важно. И така, за чисто интимното и приятно доверие, което всъщност, поне аз от своя страна, чувствам в този разговор, в твоята компания. Изключително много хора, много жени искат да бъдат като теб. Като човешки същества винаги имаме нужда да се съотнасяме, да се сравняваме, искаме, не искаме, нали, с някакви хора, които пак ще се върна към камъчето и играта на дама. Някак си да. Са по-напред и ние се опитваме да скочим поне чак на тяхното ниво, поне да вървим в тази посока. И в този ред на мисли, това, което беше важно за мен, е да можем да покажем на тези жени какво е това, което стои зад фасадата, която виждат, зад очевидния успех, нали? Ами, много доза чувство за хумор, според мен. Първо, така трябва да се гледа живота.
огромна доза любов към всичко и към всеки, ако ще ето тук към тази блендичка или към дръвчето или към масичката, разбира се, към околните. И желание. Това е. Желание за живот, желание за всичко това, което искаш да ти се случи. Благодаря ви още веднъж за гостуването. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Ще се видим отново следващата сряда в 21:30 по БНТ 2.